Bueno, vamos ahora a la 357 más. Дърпай си, ако си назад или по тия, първо си дърпай чупчето и като не е направо долу в основата, както е десятката, оправиш мерника да е отдолу, под десятката. Десятката да бъде отгоре. Пана на лофа. През Пловдив ще може да минеш, не? Ами, евентуално в неделя, ако не другата седмица ще го направим през Пловдив. ¿A dónde has dado? ¿Qué ha sonado? No tiréis. А останаха към 500 господин. Има? Аз ще бери 200. Не, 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 не,